Турските власти връщат Димитър Желязков Митиучите в България. Той беше арестуван миналото лято в Истанбул, след като беше издирван от Интерпол с червена бюлетина. От летищата Тюрк предава Владислава Тричкова. Да, турските власти днес ни връщат Димитър Желязков. Това се случва 6 месеца, след като той беше задържан тук в хотел в Истанбул. Обвинен е за участник в организирана престъпна група, а по пътя от Истанбул до София днес той ще бъде конвоиран от трима служители на съдебна охрана. На 2 август миналата година при акция в Бургаско са арестувани 19 души за рекет, физически тормоз и разпространение на наркотици. Всички те са приближени на Митиучите, самият той е обявен за издирване. Още в деня на арестите стана ясно, че службите са знаели, че Димитър Желязков ще напусне страната, но не са променили датата на акцията. Те си го фанат. Той ще бъде обезпечен и ще бъде изправен пред българския съд. 2 дни по-късно Желязков е задържан в Истанбул. Арестувани са и хората с него. Венчо Бенчев, човек от редиците на БСП и заместник-председател на Общинския съвет в Бургас. И бившият депутат от ДПС Несрин Узун. Хотелските стаи, където те са намерени, са на името на Бенчев. И Бенчев и Узун бяха върнати веднага у нас. Сега се случи, че попадна на неудобно място, без неудобни хора. Имате били в една стая, в един хотел според прокуратурата. Аз чути кой каза, че това не е вярно и повече не е годно. Следвам, че това се задава, че по-дай. Следват обиски в дома на Бенчев, откъдето са иззети пари и оръжия. Самият той излезе на свобода срещу 50 000 лева гаранция. БСП го отлъчи от редиците си. И Бенчев и Несрин Узун твърдяха, че са се оказали случайно замесени в тази ситуация. На властите започнаха да чакат връщането на Митиучите. Когато успеят, дават ни го, искаме да го направим по правилата. Успяха след малко повече от 6 месеца. Още този уикенд в специализирания съд в София ще се гледа мярката за неотклонение на Димитър Желязков. Владислава Тричкова от летище Ататюрк.